Това ястие е изключително подходящо както за постещи, така и за месоядни с някоя пилешка кълка или свинска вратна пържола като гарнитура, естествено. Това, което ще ви е необходимо, за да си го приготвите, са една глава лук, един морков, шепа гъби, 350 грама булгур, 50-60 грама маслини, 2-3 стръка зелен лук, 200 грама домати консерва, 900 мл вода или бульон. Подправките, които ползвах, са сол и пушен червен пепер, като всичко е на вкус. Запичам на 180 градуса, без вентилатор, студена фурна, докато течността се усвои, като на мен това ми отне около 70-80 минути. Много вкусно и много приятно ястие и в постния му вариант и с добавка месо. Да ви е вкусно!